много силен вятър. Има много силен вятър днес. Давай, Вагили, напред. Давай напред, момчеца, напред, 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 напред. Тича напред, тича напред. Има много силен вятър днес. Ще се бори, да. Ще се вземи. Ще се бори, толкова е силен. Гледаме дали някъде има хвърчило. По-бързо той ще дойде. Латка, тича напред. Тича напред, браво. Ето го и Григори. Най-бързо кученце. Какво? Давай се, внимавай. Внимавай колата. Внимавай колата. Котатина. Да, прилича на много кучета в Атина. Чай да видим откъде ще минем сега. Внимавайте как ще минете, да не подсопнете във водата. По-край локвата. Давай напред, виж където е сухо. Където е сухо, давай, надясно. Надясно. Надясно, браво. Там няма, там свършва, свършва, давай надясно.